Днешното видео ще бъде различно от останалите. То няма да бъде пътуване, нито да е много обработено, а ще бъде повече като подкаст, само аз ще говоря. Днес искам да ви обясня защо реших да си тръгна от Америка, какво научих оттам и къде всъщност отивам да уча в университет, ако то няма да бъде в Америка. Както знаете, до сега в канала непрекъснато съм говорил, образованието в Америка е невероятно, там трябва да се ходи, но аз де-факто не следвам този мой пример напълно. Така че в това видео ще споделя доста ценна информация, която мисля, че ще бъде доста ценна не само за да се изградите мнение за образованието по света, но и за да видите моите наклонности и за да разберете какъв е живота на две тотално различни места. 3, ако включим и България. В това видео ще споделя 2 години от уроци, които научих в САЩ. 2 години на пансион, в гимназия, с директен достъп до американци и пряко излъчване до тяхната култура. Днес ще ви разкажа какво съм научил като на личностно ниво, качества и умения, като мислене и подход, културно как мисля, че трябва да се подходи и в България, какво ми харесва в Америка и след това ще ви разкажа и какво не ми харесва там. Защо реших да си тръгна? Какво беше толкова отровно и отблъскващо, че да ме накара да си замина от тази държава. И накрая ще ви разкажа къде съм в момента. В новото общежитие. Коя е тази държава, където съм. Ако ме следвате в Инстаграм или сте по-близки до мен, сигурно вече знаете. Така че последите в Инстаграм за задкулисно съдържание. Пожелавам ви да научите нещо ново и много бих се радвал, ако може да въведете нещо в своя живот от това, което чуете при мен. Приятно гледане! Първият е сигурно един от най-важните уроци, които научих в Америка. Е това да търся и да съм инициативен. Деен. В България някакси не ме учиха аз сам да преследвам нещата, които искам да преследвам. По-скоро те учат как да минеш по заобиколния път. Пак търсиш, но не е толкова стремглаво търсенето. Докато в Америка много се възнаграждава това да задаваш ти въпроси, да ти е интересно, да питаш. Всеки пита. Ако ти не питаш, ти изоставаш. Ти трябва да преследваш своя път и да следваш своите цели и голове. Така че аз в Америка всъщност много разгърнах тази част от себе си. И даже си спомням, като се върнах обратно в България, дядо ми имаше рожден ден. И аз на следващия ден трябваше да ходя при Саша от Столипиново. Тогава правихме инициативата да изчистим Столипиново за един ден. И аз исках да прекарам 3-4 дена преди това на място, за да може да снимаме повече рекламен материал и да подготвим самите средства. Така че отидох да спя у Саша. И бях помолил брат ми на тази вечера с дядо ми да отида да купи бомбони, които да донеса в семейството им. И той отишъл, но понеже нямало достатъчно пари, взел малка кутия бомбонки. Не от големите, нали, които са за гости, а от малките. И аз му казвам, защо си взел тази кутия? Трябва да отидеш да вземеш другата. Върни си сега с бележката, дай ми бележката, върни си кутията и вземи с допълнителни пари, вземи голяма. И той вика, първо той ми каза, ти го направи, което е окей, разбирам. Но след това майка ми и баща ми казват, Макс, ти май си забравил как е в България, не можеш да връщаш така храна. И аз съм като, как да не можеш? Как знаете, нали? Кога сте се опитвали да връщате вие бомбони, че да го правите? За много европейци и сигурно азиатци е една американска арогантност. Но аз бях като, как знаете, нали? Не сте пробвали. И аз отидох и сам го направих. И де-факто, наистина, върнах бомбоните обратно в магазина. С бележката. Казах, преди малко сме го взели, може да ги върнем, не исках да купя това, ще взема по-голямото. И е така. Просто следвах си с моя път, търсех начин и успях. И след Америка това мое качество се е прехвърлило в абсолютно всичко. Дали е този YouTube канал, дали е в учението ми, дали е като търся някакъв тип знание от някакви хора. Не се страхувам да питам неудобни въпроси. Просто ги питам, искам да знам. На човека може да му е неудобно, но някак сега се научавам и да го предпоставям този човек. Това да съм инициативен и да търся, според мен е невероятно важно качество, защото ти ако не спираш да опитваш, в един момент ще успееш. Късмета не се появява и така от нищото, но ако ти си всеки ден там, на място, и се опитваш, и работиш усърдно, и търсиш начин, в един ден този начин ще те сполети. Просто трябва да си постоянен. Този първи урок обаче няма да бъде възможен без втория урок, който научих.
който пък е да вярвам, че всичко е възможно. Аз нямаше съм толкова инициативен и да търся моя начин, ако като за начало не вярвах, че е възможно да върна тези бомбони в магазина. Но понеже аз мислех, че е възможно, в главата си съм си го представил. Защо да не мога тези бомбони да ги върна обратно в магазина? Системата ще се промени. Просто променя на системата. Значи е възможно. Що можеш да си го представиш, значи е възможно. И с този начин на мислене и търсенето постигаш всичко. Така американците са предприемчиви. Те нямат ограничения в главата си. Те наистина вярват, че могат да постигнат абсолютно всичко. Стига да искат. И понеже го знаят, те го и гонят. Когато имах някакви предложения, дали за клуб в Америка, да създам мой клуб, дали за някаква идея, някакво видео, в Америка ми реагираха като... Да, обаче защо не пробваш и това? Може би трябва да добавиш този сегмент, за да стане по-интересно видеото. Или към тази идея, защо не пробваш и да направиш и това събитие за този клуб? Ще събере много повече членове. Докато в България, ако бях предложил някаква такава идея, някой или ще завиждам, или просто няма да те подкрепят хората, как да го обясня. Ще те наплюят и ще ти кажат, за какво се занимаваш, няма да успее, не виждаш ли, че това и това и това и това. Почват да изреждат причини, защо няма да успее. Пък в Америка не само те подкрепят и ти кажат, че ще успееш, но и ти дават допълнителни отзиви и обратна връзка как да подобриш идеята си. Те вярват, че всичко е възможно и те будат тази посока. И затова там се получават неща. Според мене, в новото ни поколение, това мислене може да се зароди. Има потенциал да се зароди. И ако то се зароди, това изгражда много предприемаческа среда в България и според мен от позитивния вид, положителния вид среда. Не непременно капиталистическата. Тази, в която се действа и се вършат неща. Третия урок, никой не съм си представял, че може въобще да го мисля и да изрека тези думи. Защото като бях в България, мразех училището. Просто го мразех. Имах чувство, че ми губят времето нарочно. Не научавах нищо. Учителите бяха там само за да си изнесат лекциите, не непременно за да те научат на нещо. Не се изграждаше никаква ценностна система в училището. Просто беше една фасада, един майтап, ние да сме там до 12-ти клас задължително. И го мразех. Но като отидох в Америка и видях какво представлява истински качественото образование. И то не е навсякъде така в Америка, но в моето училище, миналата седмица качих видео, гледайте го, където показвам как изглежда то и как да кандидатствате, ако вие искате. Но когато видях как наистина трябва да изглежда образованието, аз осъзнах то колко е ценно. И осъзнах, и това е урока, че ние трябва да се посветим на образованието. И не само да му се посветим, докато сме млади и имаме времето, но когато му се посвещаваш, да не мислиш за абсолютно нищо друго. Според мен гимназията, най-добрият начин на гимназия е ако ти се отделиш от родителите си и отидеш в друга среда, която не е толкова настойническа, колкото окуражителна. Ти да изследваш нови предмети и провокираща. И ако може да се създадат пансиони в България, според мен това би било най-добрият подход, защото събират се хора от цяла България и българи от чужбина и други чужденци. Става много разнообразна среда и ти не само научаваш по този начин за самия материал и за останалата част от България, и за българите в чужбина, и за чуждите държави, чрез твоите съученици. Ти се посвещаваш по този начин на образованието. Но за да му се посветиш, ти трябва да се отделиш от това, което преди си имал. Защото то до една степен те поставят едни ограничения. Държите назад. Може би не непременно, но със сигурност. Пък ако може ти, вече като почваш да изграждаш едно критическо мислене, но все пак си на леко по-крехка възраст, ако може тогава да се отделиш от семейството си, ти тогава си до една степен принуден да почнеш да мислиш напълно сам за себе си. И това те изгражда много бързо, на много рана възраст, като един свободно мислещ човек, което е много ценно и рядко в днешния свят. И който го има, просто ще преуспее, как да кажа. И не само кариерно, ще преуспее в всички начинания, защото той знае как и какво да прави. Друг урок, който научих в Америка. Да се трудя. Това не ми е как да кажа, това на мен въобще не ми е хрумвало да го правя в България, да се трудя.
Там винаги е било лесно. В училищата се преписва, не ти е нужно да спортуваш, няма го това състезание в България, че да се изисква от тебе ти да се трудиш, за да постигнеш някакви резултати. А на мен лично повечето начинания, рисуване, математика, каквото и да било, са ми идвали по-естествено. Така че за мен въобще не ми е било нужно да се трудя. Но като отидеш в Америка, има изключително много хора, които всички имат една и съща цел и местата, примерно за този определен университет са много ограничени или много малко на брой, ти тогава трябва да се бориш за тях и трябва да положиш много труд. И като знаеш, че имаш някой китаец, който стои в стаята си 24/7, не излиза от там и само учи, то това ти става състезанието. Ти почваш да се сравняваш с хора като този. В България това го няма. В България, дори да го има такъв човек, той пак няма да успее, защото ще има някой друг връзкар, който да си мине напред. Който да назначи сина си или племенника си на определена позиция. Не се гледа стойността на уменията ти и на характера ти, на личността като цяло. Въобще не се зачита това, което според мен е груба грешка. И в Америка наистина трябва да постигнеш отличие, ако искаш да постигнеш каквото и да било. Въобще да те възприемат като сериозен човек. Първо трябва да го имаш отличието. Така че аз се научих да се трудя. И другото нещо, което също ме порази много ясно е, имаше толкова глупави хора в Америка. Българите като цяло сме много по-умни. Много повече знаем как стоят нещата, защото до една степен ние не вярваме на нашето правителство и се научаваме сами как да се движим из пространството. Има толкова много измамници около нас, че ние просто ги знаем тези неща. Те са ни... Имаме го едно на ум. Как да го обясна? Докато в Америка до една степен повече вярват на правителството си и затова са по-невежи, по-зелени. И някои такива неща не им хрумват на тях, не си задават определен тип въпроси. Та има много повече глупаци в Америка, със сигурност, отколкото в България. И тези глупаци пак постигат повече от българите, които сме по-умни, които знаем как стоят нещата. Но защо? Защото те се трудят, опитват се. Веднъж. Няма да успеят пак. Втори път. С една, нали, тяхната леко фалшива усмивка, но въпреки всичко те се опитват. Пак и пак и пак. Ще си блъскат главата в стената, докато не успеят. Трудят се. И това просто мен ме, вау, порази ме, защото как винаги си мислил, ако си умен, ще успееш, ако не си умен, няма да успееш. Или просто живота няма да ти се нареди. Пък то се оказа, че не е така. Оказа се, че тези, които действат, тези, които се трудят, и тези, които не спират да се опитват, те успяват. Нали, успеха не е непременно най-важното нещо, но аз съм и на такава възраст, където в момента това го мисля. Не съм се установил все още, нали, кариерно. Така че просто поделям своите преживявания. Има още много уроци, които съм научил от САЩ. Тук съм си изборил само най-важните. Или тези, които мисля, че на вас са ви най-интересни. Следващия урок е в шоу-бизнеса. И може би за това YouTube канала ми изведнъж тръгна да нараства толкова бързо. А именно, че каквото и да правиш, трябва да накараш хората да се изкефят. В Америка се нарича Customer Service. Много ясно усещам разликата, когато пристигна в Европа и хвана следващия самолет от Варшава към София. Този, който взимам от Ню Йорк към Варшава, прекачвам просто през Варшава, се усеща как стюардесите винаги се усмихват, така много са учтиви, питате въпрос, how are you doing, Окей, може да е фалшиво, но е много приятно. Остава ти готино впечатление. По-добре хората да ти се усмихват дори фалшиво, отколкото само да те гледат заядливо. Нали, най-добре ще е, ако може да е по средата, но аз бих предпочел някой да не ме натоварва излишно. Особено ако е някой такъв, на който няма нужда да му се доверявам. Стюардеса. Нали? Ако е някакъв близък приятел, разбира се, тогава е недопустимо това. Но ако е стюардеса или някой служител, по-добре ти се усмихне. Отколкото някаква бабичка да ти продава баници, да ти е така сърдита, или тази да продава билетчета в метрото. Както и да е. В Америка тези служители, самата система те кара като клиент ти да се чувстваш добре. Просто да ти оставят готино чувство. Пък като дойдох в Европа и взех от Варшава до България, някой път ще са поляци, друг път ще бъдат българи, но са едни такива леко по-намръщени или има едно такова излъчване, което е негативно. И тази дума нека да не я използваме негативно, защото е чуждица, което е по-отрицателно. И се усеща много, много ясно се усеща и остават един такъв лош привкус, което, как да кажа, не ти се иска след това да летиш отново с тях. Просто нямам избор. Но осъзнах, че когато оставаш добро усещане у хората
С всичко, което правиш. Дали след като гледате моите видеа, дали наживо. Тогава от тях остава едно добросъвестност от тяхна страна, те след това също да ти помогнат. Но и не само, ти просто да ги заредиш тях с позитивна енергия, с положителна енергия. Защо не може просто да ги зареждаме? И това е друг урок, който научих, който мисля, че пак много добре ще ме напътства в бъдеще за живота. Следващия урок е може би много шокиращ за много хора. И то е да не съм суетен с това как се обличам. В предишното видео много ясно може да видите, точно тогава бяха минали вече 2 години, въобще не ми пукаше как се обличах. Бях с едни оранжеви обувки, бели чорапи, къси спортни панталонки, една тениска, много брадясъл, не ме интересуваше просто. И това до една степен е и проблем, но сега ще обясна какво им пред, че не съм суетен. В Америка не поставят никакво внимание върху това как изглежда на външен вид. Може би и за това ги има всички тези LGBTQ пропаганди и другите неща. Защото на хората не им дреме. Но от друга страна, пък в Европа, твърде много ни пука представителност. Нали, подрехите посрещат, по ума изпращат. Ама как знаеш дали някой е голям ум, ако само подрехите го оценяваш? Докато в Америка не им пука. Те ще си говорят с който и да било. И след това ще видят той какъв е човек и тогава ще преценят дали да го филтрират или не от своя живот. На бизнес срещи може да се появи някой с костюм, вратовръзка, много добре зализан и някой с каубойско яке и бутуши. Нали? Такива неща се случват в Америка. Както виждаме, техните милиардери се разхождат по тениски и свичери. Марк Закърбърг и Илон Мъск. Не им дреме. Та и на мен спря да ми пука за тия 2 години как се обличам. И до една степен беше много приятно, защото на никой друг също не му пука. И ти просто се движиш и оценяваш хората спрямо това, които са те наистина. Обаче, като се върнах в Европа, и почнаха майка ми, защо колана ти не е същия цвят като обувките? Или защо носиш бели чорапи с черни обувки? Или бели чорапи с каквото и да било? Трябва да слагаш такъв цвят чорапи. И почнаха едни правила, супер остри, които сега си викам, чорапите кой ги гледа, нали? Но след лятото в България почна да осъзнавам защо това е важно. Обратно да осъзнавам защо това е важно. И както виждате, в момента съм на друго място, ще споделя малко по-късно във видеото, но ми пука как изглеждам. Но не съм суетен. Не оставям това как изглеждам да ме определя мене като човек. И като цяло в Европа определено се усеща, че твоя статус е изграден на това ти какви дрехи носиш. Та вече пак ми пука как се обличам, но не се чувствам суетен и не оставям това да ме определя като човек. Следващото е много интересно и в момента съм изправен пред проблеми спрямо този урок. Но то е, ако живееш на просторно място, тогава и мислите ти са просторни и големи. Наколкото по-трупано или на тясно място живееш, толкова по-гръбнав ставаш и ти. Не мислиш толкова мащабно. Пък ако имаш голям двор, или си често в планината, или имаш голяма гледка към природата, или пък просто ти е голяма стаята с висок таван и просторно, тогава и ти почваш да мислиш просторно, в мащаб. И това просто е така. Тук няма много какво да обяснявам. Но това със сигурност ще определя как избирам къде ще живея в бъдеще. Примерно София ми е твърде кълбалък, така че бих предпочел някой друг град в България. Или ако съм в София, по-скоро не толкова в центъра, а по-скоро в покрайнините. Следващите 3 урока са много свързани. Като предпоставката за тях е, че разнообразието всъщност е добро. Сега, преди да сте цъкнали от това видео, искам да ви обясня защо. Винаги като чувах equity, diversity, inclusion, да, дразня се и все още се дразня. Защото те използват тази дума diversity, разнообразие, с грешен смисъл или не с грешен смисъл, но твърде много я натякват. Пък разнообразието всъщност води до невероятни неща, защото ти се сблъскваш с нови идеи от различни хора и те ти отварят твоя светоглед. Почваш да мислиш по нови начини, нови подходи. Нали? Това е с предположението, че абсолютно всички там са осъзнати. Сега в Америка има и някои хора, които не са осъзнати и това води до някакви проблеми. Но, като цяло, колкото по-международна е средата, колкото повече хора съберете с различни кариери преди това, толкова по-интересни ще бъдат разговорите.
Всеки ще може да вкарва някакви нишки от своето минало, които са различни за околните и да представляват голям интерес. Така че според мен разнообразието е нещо много хубаво. И в Америка се използва грешно, но то трябва да се установи и в България и трябва да почне да се оценява. Защото ние в момента сме, колкото да ни се вярва, много хомогенна нация. Много хомогенна нация. Почти всички сме като копи-пейст един на друг. И различието не се приема. Именно защото сме толкова еднакви. Въобще не се приема. И заради разнообразието идва и втория урок, който е аз вече не споря с хората. Аз когато слушам за да разбера те защо мислят по определен начин и какво ги е накарало да мислят по този определен начин. Не споря или не контактувам с хора, за да се наложа над тях. Вместо да съдя останалите, искам да разбера те защо мислят по този начин. И това най-често го правя чрез много разяснителни въпроси. Но защо мислиш по този начин? Какво те накара да мислиш така? Защо се чувстваш по този? Нали? Звучи много такова чувствително в България, обаче като почнеш да разбереш хората на много по-дълбоко ниво. Ние казваме, че в България се знаем на дълбоко ниво. Знаем се, но можеш и на още по-дълбоко ниво. Когато има ясна комуникация, отчетно общуване, когато знаеш точно защо човек мисли по този начин и действа по този начин. Тогава разбираш много повече за тях и за себе си. Та вместо директно да отказвам или отричам някаква идея, която някой спомене, даже тогава бих бил очарован и казвам, защо така мислиш? Ще подходя с любопитство. Това, че се опитвам да разбирам всеки, не означава, че приемам всяка идея. И това тук е много важно да се отбележи. Американците са толерантни към всичко. Аз не съм. Мога да разбера някоя идея, защо е права в очите на другия, но това не означава, че аз ще я приема или че ще толерирам хората около мен да я имат. Но просто това е първата ми стъпка. Първият ми подход към околните. Защо? И ако видя наистина много смисъл и нещо, което аз мога да взаимствам или което мисля, че е здравословно да стои около мен, ще го допусна в живота си. Като идея или като влияние. Но ако мисля, че не е здравословно, въпреки че виждам смисъл, няма шанс. Тъй, че толерирането е тази тънка граница, която определя в коя посока ще поемеш чрез разбиране. Та така. И третият урок за разнообразието е, че де-факто светът е много разнообразен. Нормалното в България е едно, нормалното в Америка е друго, в Азия е трето, в Африка е четвърто, в Латинска Америка... Кое наистина е нормално? Ако имаш всички тези нормалности, кое е нормално? Стигна до извода, че няма нормално. Има просто различни начини на живот. И не трябва да приемаме нашият, който ние сме виждали цял живот, като базовия. Той просто е определен вид начин на живот. Даже да е определен начин на водене на живот. Така е по-правилно да се изразя. Но има много други. И ние не трябва да се затваряме от тях. А напротив, трябва да се опитваме да ги изследваме и да видим какво може да вземем от тях. И същевременно да запазим това, което е нашето, традиционното. Това, което предците ни са изградили. Според мен това е много важно. Значи сега има глобализация и национализиране в повечето държави, но е неизбежно преливането на културите. Така че по-добре ние като народ всички да сме в контрол на него, отколкото то да стане без нашето знание. Например, много чист пример ще кажа. Супер много чуждици са влезнали в езика ни. Изключително много. Направо не е за вярване. Аз като напиша нещо в Google Translate, примерно интеграция, няма да ми излезе думата приобщаване, точно ще ми излезе думата интеграция, вместо integration. Нали? Имам чувство, че нещо нарочно започва да се използват все повече чуждици, до степента, в която ние вече не говорим на български, а на някакъв измислен език. И най-много се дразни, когато хората ми кажат, че тая дума е в речника. То тая дума е употребявана. Инспирирал. Вдъхновил, нали? Толкова по-хубав ни езика, това може да го запазим. Това чуждо влияние. Но примерно някоя идея, някой тип философия, някой тип подход, това със сигурност трябва да го вземем. Ето ще дам пример.
Китай, например, са измислили технология, с която превръщат боклук в електричество. Взимат боклук и го преработват, горят го в определени безопасни, нали, пространства, така че да не излиза никаква вредна енергия. Създават от този боклук електричество и с прахта от горенето тази прах използват за бетониране на улици. И там газовете ги преработват за нещо друго. И те толкова са стигнали с тази технология напред, че в момента градовете са изключително чисти и те са почнали да купуват боклук от други държави. Като Швеция, например, или Норвегия, за да може тези фабрики за електричество да продължават да работят. Така че това е, например, една идея или една философия или един начин на мислене, който ние бихме могли да вземем. Технологии, със сигурност, иновации, защо не? Обаче като сега дума за език и за нещо, което си е нашенско, тук пък аз влизам повече в патриотичната страна на нещата. Но това, което ни липсва най-много и което се опитвам всъщност да наблегна, е липсата да мислим световно, да мислим в световен план. Къде сме, къде стоим с околните държави и с околните култури. Не сме запознати просто с тях. Как да го обясня? Да, знаем, нали, там за Европа някои неща, но как да кажа, и до голяма степен са пропаганда от нашата държава. Защото в България има невероятна пропаганда, ние просто не го осъзнаваме също. И в Америка има. В Америка въобще не е празно. И това с тази пропаганда го осъзнавам чак сега, когато съм вече в Азия, защото тук уча. Не иска да го казвам толкова рано във видеото, но да. Ще разберете където малко по-късно. Следващия урок пак много важен. За да може една система наистина да работи добре, инициативата трябва да дойде вътре от системата, не отвън. В България някакси сме свикнали, чакаме да дойде някой да ни оправи. И си мислим, че този, който е горе, само той може да ни оправи. Пак то не е баш така. Защото ние, България и българите всички сме една система. Ние сме една паяжина. И всеки един човек на тази паяжина, да кажем, че е пресечката между две други малки паяжинки. Твоите действия са като трептения и те се отразяват на цялата паяжина. Така че всеки един в тази мрежа има способността да й влияе. И как ние всички трептим, начинът по който всички ние трептим, това определя самата мрежа каква е, културата, нали, която ние ще изградим и поведението на този народ. Та не знам защо ние си мислим, че тия трептения се определят само от ядрото. Тези, които ни управляват, например. По-силни са даже тези, които са отвънка, когато са всички заедно. Ако искаме наистина да правим промяна, тя трябва да дойде от нас си. Не от тези горе. Тези горе после трябва да я приемат. Затова стават всички тия пожари нали, в момента в Непал се случва абсолютно всичко, защото хората са поели самата инициатива. Но и ако погледнем и на по-малък мащаб, всяка една компания, според мен, трябва да работи и да функционира по абсолютно същия начин. Трябва от самите работници да тръгне инициативата. Знам, че инициатива е чужда дума, но самото действие. Те трябва да отидат при шефа си и да му предложат, няма ли да е добре, ако направим това? И след това този работник да бъде повишен и да почне да се издига в самата система. Тогава една система е наистина работеща, защото човека няма да стои на мястото си през цялото време, той ще се вдига в по стълбичката. Непрекъснато. И тия, които са по-долу, и те ще се дигат по стълбичката. И тази стълба ще се разширява. Като стигнеш на върха, ще има много други хора на върха. Значи ще има и още една стъпало, още едно стъпало. Така се развива една система, според мен. И това го научих в Америка. И това го научих, защото в моето училище ни дава тази възможност ние да вдъхваме промяна в училището. Стимулират ни да го правим. Разказват ни какво се случва зад кадър, зад колисно. Отношенията между учителите, как създава един предмет. Питаш и те ти разказват. И след това ти можеш да направиш нещо спрямо това. Докато в България не е така. В България просто си се носиш по системата и очакваш един ден да работиш нещо и само това да работиш. А всъщност, за да се случват нещата, отвътре трябва да станат. Да дойде промяната. Не тези, които са отгоре. Не очаквайте училището да създаде някакъв куп, ако вие искате да го има този куп. Отидете и вие го създайте. Дори да няма други кубове в момента. Просто вие трябва да го създадете. И трябва да намерите хора, които подкрепят това. Това е най-важното. И тук преливаме много плавно към следващата тема, а именно находчивост. Аз вече говорих за
инициатива и това да питаш въпроси, но находчивостта аз се определя малко по-различно. Тя е това да си добър водач. А именно, когато си лидер, не само да следваш собствените цели. Когато за първи път отидох в Америка на лагер, беше по лидерство. Думата лидер не ми харесва, но как да си водач. И ни питаха, според вас, кой е добър водач? И аз бях казал тогава Хитлер, защото мислех, той искал да направи нещо, мобилизирал цялата държава и успял. Нали, след това, особено първите няколко години, е бил много успешен. След това се е провалил тотал щета. Но аз мисля, че той е добър лидер. В Америка ме научиха да мисля по друг начин. Не толкова индивидуалистично за себе си, а по-скоро колективно чрез индивидуализма. Те мислят, ако аз се развивам себе си, така помагам и на околните. Но ако ти си лидер, ти трябва да вземеш и техните желания в сметка. Или тук не се изразих правилно на български. Но трябва да преследваш собствените си интереси и да зачиташ и издигаш тези на хората около тебе. И това прави тебе добър водач. Защото ти преместваш една група хора от едно място на друго по-добро място. Цялата група хора. Ти ги водиш. Ти си като Моисей. Моисей, например, би бил добър лидер. Не само да е ефикасен, но и да е морален или етически. Така го определят САЩ. В тяхната образователна система наистина сега много наблягат да се изграждат такъв тип хора. Явно за бъдеще мисля, че такива лидери им трябват, такива водачи. Но когато чуеш лидер, нали си мислиш CEO, някакъв такъв, който наистина безкрупулно следва само себе си. Но когато чуеш думата водач, по-друго почваш да ги виждаш нещата. Аз да казвам, че български е много по-важен, защото самите думи имат една тежест, имат едно значение. Защото водача води останалите. Той, ако беше някой, който използва останалите за собствени цели, той нямаше да бъде водач. По друг начин се усещат думите. Примерно, ако си ги представим всички тия, пак казвам, топ CEO-та, до каква степен те са лидери? Илон Мъск, например. Той е добър управител, добър бизнесмен, но дали е добър водач, добър лидер? Тук може да кажем абсолютно също за политиците. Но тази идея за индивидуалистичен колективизъм, развиваш себе си, за да помогнеш на околните, е много важна в САЩ. В Европа, навсякъде в Европа, в момента се набляга много повече само на индивидуализма. Няма го това колективното. Може би то го имало в миналото с семейните единици и като цяло по-националистично да мислим, но в момента е много индивидуалистично. И това според мен е заради цялата американска пропаганда. Дали ще е Холивуд, дали ще са новини, дали ще са всички тези компании и реклами, които те карат да издигаш само себе си, да мислиш само за собственото си щастие. Не и за това за околните. Социалните мрежи, това пак е пропаганда, нали? Но в момента ние сме взели най-лошото от Америка. Защото в Америка истински те мислят как да помогнем на околните. Там за това толкова се говори за това комюнити, за тази общност. В България не се говори за общност. В България се говори, пак взимаме само повърхностното от Америка, без да знаем дълбочината. И това вреди на нашата държава. Но такива са обстоятелствата в момента. И последни два урока, които ще споделя, преди да ви разкажа какво не ми харесва в Америка. Първият урок, и той може би е части от моето израстване, не непременно ще да го науча в Америка, но то е призванието. По-скоро то се е зародило в мен, докато бях там, отколкото да го науча там. Но аз, понеже го споделях с хората, те ми обясняваха много за него. Но аз след Америка наистина се чувствах много целеустремен. Сякаш съм тук, за да направя нещо в този живот. Имах това призвание. И знам, че призванието непрекъснато се мени. Той е като един слой. И за да стигнеш до ядрото си, до дълбокото си призвание, трябва да минеш всички околни призвания. Първо това, което ти налагат вашите. Дали ще са някакви задачки или да завършиш университет. Това е призванието ти. Да завършиш университет, за да се освободя от външния натиск, който са ми поставили някои други хора. Това ми е призванието. Сега започваш да мислиш, ти какво искаш? Махаш този. Става ти скучно. Махаш този слой, нали? Идва ново призвание. Махаш този слой. Идва ново призвание. Сега, с мен дали YouTube ще ми е вечно призвание, не мога да ви кажа. Но в момента го усещам като призвание.
И сигурно ще работя усърдно до него, до момента, в който спра да го усещам като призвание и не стигна до следващото ниво. Но усещането за призвание според мен е много важно. И ако ти го имаш, ставаш толкова по-заземен като човек. Просто носиш се по друг начин, чрез обществата, чрез пространството и времето. Имаш смисъл в себе си. Много хора, много деца, не само в Америка, но и в България, не знаят защо са тук. Те не знаят защо са на тази земя, не знаят защо съществуват. Те и много възрастни не знаят. Просто съществуват. Но не просто съществуват по философския начин, нали? Аз просто съм. Те са като някакви, извинявам се пак за чудицата, NPC-та. Седно са в някаква симулация непрекъснато. Нямат, как да го кажа, когато някой, например, е готин, когато го видиш, се усеща една такава вътрешна увереност в тях. И тя е много видна. И след това ги виждаш всички останали хора и си кажеш, те просто го нямат себе си. Та също нещо и с призванието. Но то не е свързано с готиност. Но ти можеш много ясно да видиш кога някой има призвание в себе си и е целеустремен. Знае защо е тук и какъв му е неговия смисъл в момента. По друг начин се носят. Имат тази заземеност. Това ме научи мен много в Америка, защото видях хора, които имат призвание. На моите години. И последният урок, който искам да ви кажа, е как се почитат околните. Има два начина. Един е исторически как се почитат. Тези, които вече са мъртви. Навсякъде пише кой е дарил тази класна стая, кой е дал това дърво, защо този е важен. Навсякъде. Кръщават се сгради на техни имена. Нали? Става ти готино. Ти отиваш и казвам, аз сега отивам към сградата Нойс. Тази фамилия Нойс е името на някой друг. По този начин ти го почиташ. Някакси запазваш го в паметта си. В България го има това с училищата. Цялото училище ще бъде кръстено на някой, но никой няма да знае историята за този някой. Не се преподава или не се оценява. И това е другото тяхно почитане. Да се оценяват хората сега. Според мен България би била много по-щастлива и напреднала държава, ако ние взаимно се оценявахме. Примерно, имам съученици, които в момента отиват да учат медицина. В Софийския или в България. И мои съученици, вместо да кажат, вау, ти ще учиш медицина, искаш да спасяваш животи, нали? Това е възхитително, поклон, моите уважения. Те ще кажат, ама що си в България? Защо не тиш да го учиш чужбина? Мен това ме дразни, защото не оценяваме нещата, които правят околните. И по този начин ние само се потискаме взаимно един друг. Защо не се оценяваме? Ако още от малка детска възраст учителката ти те оценява, вау, много хубаво пишеш, или и то не е нужно да е фалшив комплимент. В Америка има много фалшиви комплименти. Но ако наистина оценяват това, което правиш и не те злепоставят пред околните и те кара да се чувстваш, независимо какво правиш, че твоите усилия имат значение, колко по-напред щяхме да бъдем. В Америка се почитат и малките действия на хората, дали публично ще обявят тяхното име, примерно на нашето завършване. Преди да обявят кой е там първенеца на випуска, каквото и да било, казват: искаме да почетем нашите ученици, които ще дадат своята служба в армията. С други думи, отиват в армията. И казаха имената на тези трима човека, моля станете. Там сме се наредили целият випуск, всички останали випуски, родителите на нашия випуск. Тези 3-4 човека станаха и всички ги аплодирахме. Учители всички. Нали, как се оценяват хората? Тук ако кажеш някой, че отива в армията, нали, пак не се вижда, че той дава служба към наша държава, пак не може да я никъде другаде. Нали, това ме дразни. И затова не се получават нещата. И затова не тръгва инициативата от хората. Защото хората са твърде потиснати в България, че да подемат някакво действие сами. Мисля, че ще бъдат директно отхвърляни. Затова трябва да се оценяваме. И това го научих там. И да се почитаме. Когато знаеш откъде идваш, знаеш на къде се насочил. Ако почиташ миналото си и знаеш то колко е било велико или към какво се стремяло, ти ще се стремиш към нещо повече. Те затова са и комунистите са се опитали да ти премахнат фамилията, за да загубиш връзка към корените си, за да можеш да не въставаш срещу техния режим. И османците, като са идвали, са горяли нашите книги. И византийците преди това пак са горяли книги. То не е случайно.
този извор на знание за твоето минало ти дава сила. Когато искаме някаква сила, отиваме в социалните мрежи и почваме да слушаме някакъв супер агресивен рап и да се правим натегави и да сме готини или да сме кифли или да имаме най-хубавите момичета, вместо да търсим истинската сила от тези наши предци. Американците са го измислили. И то не е нужно всеки да осъзнат за това нещо. Но ти ако наблягаш върху това в училищата, в университетите, то се усеща. Та така, толкова за моите уроци и какво ми харесва на мен в Америка. Сега преминаваме към тъмната страна. Какво не ми харесва в Америка и защо реших да си тръгна оттам. Има много повърхностни неща, които не ми харесват. Цялата тази пропаганда, всички тези LGBTQ неща не ми харесват, но те са на много повърхностно ниво. Имам предвид, тя ги имат и просто не ги отразяваш и си готов. Но има някои неща, които са на много по-дълбоко ниво, които не може да спреш от живота си, не можеш да ги премахнеш, те просто стоят там и те не ми харесват. Първото нещо, и то е последствие от тези първите неща, е, че ти не можеш свободно да се изразяваш. Аз само като те знаят, че съм от България, някакси те се свързват България и Румъния много, и като цяло Балканите. Мисля, че е опасно, мисля, че е изключително опасно, което малко е насмешливо, но мисля, че е много опасно и асоциират всички България, Сърбия, Албания с Андрю Тейт и с супер консервативно мислене. И аз като отидох там, всички, мислеха, че съм изключително консервативен. А пък училището беше либерално. Пак, ако видите видеото, там има някои LGBTQ знамена, много либерално училище. От всички пансиони в САЩ, той е най-консервативният, защото е най-на юг. И там децата, които са по-на юг, родителите, които са по-на юг, си изпращат децата в този пансион. Така че той е най-консервативен, но пак е много либерален. И това, което не ми харесва, е, че не можех да се изразявам ясно пред моите гледни точки, защото хората директно ми скачаха. И то са най-български гледни точки. Даже не са свързани с тези предразсъдъци, които хората предварително се бяха изградили за мен. Не, най-български неща. Но така беше системата. Хората там не са готови да изслушат това. Те изслушат други гледни точки, но не и тези, които са много политически нагнетени. А то даже не са политически нагнетени. Те бяха просто за начин на живот. Както и да е. Това не ми харесваше. И сега като дойде Тръмп след това, пък тия либералите, те не можеха да се изразят гледните точки. Изведнъж аз бях в Америка точно когато бяха изборите. И както, републиканци все едно или по-консервативните не можеха да говорят и да се изразяват и мълчаха, изведнъж стана Тръмп президент и стана точно обратното. Тие, които до сега са говорили и мълчаха и другите ги тъпчеха. Това на мен не ми харесва. Трябва непрекъснато да можеш да се изразяваш свободно идеите. Но веднъж изразена една идея и отхвърлена, от обществото, защо ще... странна работа беше там. Тук не знам дали това въобще цялото включваме. Малко е странно, защото импровизирах. Второто нещо, което не ми харесва, са взаимоотношенията между хората и семействата. Но най-вече в семействата. Аз не знаех те как са, докато не ходих на гости на мои приятели с преспиване. Всеки яде абсолютно сам. Когато се прибере някой, той тогава яде. Всеки не прекарват време заедно или ако прекара той за да гледат някакъв футболен матч или нещо такова. Много на повърхностно ниво ми се струваха. Не изглеждаше сякаш са много обичливи или много уютни семействата им. По-скоро бяха студени и отровни взаимоотношенията им. Студени и отровни. Но на външен вид всичко изглежда прекрасно. Имаме една голяма дървена къща на 2 етажа, 2 коли, лабрадор, 2 усмихнати момчета. На снимките всички се усмихват толкова. Но след това, като влезеш вътре в къщата, аз бях толкова учуден, особено първия път, че аз там сядам на масата, готов съм, моят приятел също сяда, и аз съм там, майката сяда с нас, бащата още го няма, не го чакаме за вечеря. И нашия човек почва да яде преди майка му да е седнала, или някакви такива неща. Обаче той почти си го е изял преди майка му да е седнала на масата. И мен това беше някакво шок, Чакай малко, нека всички да сме заедно и тогава да ядем. Да. И другото нещо за вечерите, много интересно. Когато се вечеря, всеки там си яде собствена храна. В България аз примерно съм свикнал, ако майка ми ще каже, тази вечер ще има мусака. И цялото семейство яде мусака. От една мусака в различни чинийки. В Азия, например, те ще дадат на тавата направо. Тук ядеш в България, ядеш едно ядене в различни чинии.
по-индивидуалистично е. А пък в Америка даже не е едно и също. Всеки седе своето, каквото му харесва. Взаимоотношенията между момчета и момичета също не ми харесваха. Много са нагнетени. В момичета се усеща едно такова в гласа им, просто едно искат те да се наложат. И много отблъскващо. Момчетата пък са едни, дето много кокетни, непрекъснато се гледат, мислят се за много готини. Аз им казвам, защо не си покажете челото? Всички са с някакви такива странни прически. За мен това аз така и не можа да го разбера. Защо е толкова готино, правят физиономии, да са готини в Инстаграм. Но след това, като си говориш с тях, няма съдържание. Как да кажа? Но нали за снимките те всъщност използват Snapchat. За снимките в Snapchat. Да са хубави физиономии, прически, дрехи, как изглеждат на външен вид. Но съдържанието го няма. И когато някой момче и момиче се загаджат, обикновено момчето е много следващо момичето. Не става дума за налагане в момента. Но момчето следва момичето и момичето им чувства, че понеже не непременно знае какво иска или понеже момчето ни дава тази стабилност, мъжка стабилност, тя изкукуригва или е много хаотично и пак са някакви отровни връзките. Момичета не са женствени, момчетата не са мъжествени. Обърнати са ролите. И някакси връзките им са странни, не се получават. Има и някои, които се получават, но те не изглеждат с такива щастливи или такива дълбоки, както бих ги очаквал в България. Другото нещо е, че има, нали, развратност там. Да, просто не знам, странно ми как живеят. Това на мен не ми хареса там. В Америка няма отношение към душевността. Имигрантите, примерно индийците, които са в Америка, имат. Там посетих най-големия индийски храм в Америка. Той беше на 10 минути от моето училище. Той се води всъщност втория най-голям в света. В Америка са го построили. 96 милиона е струвал. Като отидеш там няма вход. Всеки може да отиде свободно. И най-интересното просто отклонение, но варовикът, почти целият варовик, който са вкарали, който са използвали за храма, е от България. България и Турция. Просто, нали, малко отклонение. Но индийците, например, имат. Евреите там си следват много своите почивки. Тия еврейски почивки са все едно национални почивки там. Как да кажа? Непрекъснато получаваш такива имейли. Мюсюлманите също си следват много религията. Но нормалните хора, въобще не само религия, но и идеята за енергии, за нещо, което е по-голямо от тебе и то те гледа или пази непрекъснато. Това не съществува. Те просто живеят всеки ден като симулация, като NPC-та. Това може би е причината, не знам кое е последствие и кое е причината, но те двете са силно свързани. Прекомерната консумация. Може би заради прекомерната консумация те нямат нужда да вярват нещо. Или пък това, че не вярват нещо, води до такава консумация. Не е нужда да се гърди. Но мале, какви толкова са консуматорски в САЩ. Толкова. Той и България почнал да става така. Аз даже мисля, че България средното месечно потребление на TikTok в България е по-високо от това в САЩ. На човек. Средно на човек. В България мисля, че беше около 40 часа месечно средно. И това са хора, например, аз имам TikTok акаунт и качвам някакви видеа, обаче аз не го гледам въобще. За други думи, моето употребление месечно би било сигурно 10 минути, 20 минути да кача видеята. За да имаме 40 часа на месец, вие си представете децата колко гледат TikTok. Не е за вярване. Но в Америка също го има това и е много зле. Наркотиците се легализират. Купува се непрекъснато. Ако имаш някакъв проблем, просто си купи нещо, за да ти мине. На мен това не ми харесва, защото в крайна сметка за какво ги имаш икономията и капитализма, ако не за да подобри обществото. Пак техният капитализъм не подобрява обществото. Само го прави по-зле. Тъй, че и такива въпроси съм задал за капитализма в Америка, колко е полезен. Защото виждам лошите му страни. Не подпомага обществото. Даже го наранява повече. Окей, сега говоря, че сме колектив и всичко, но хората няма да се помръднат за теб. Никой няма да дойде да те пита как си наистина. Даже и между приятелствата го няма това. Ти трябва да им звъннеш и да им кажеш, имам този проблем, че да се случи нещо. И дори да имаш проблем, повечето хора пак твърде много се следват себе си, своите приоритети. И няма да окажа такава помощ. И пак, това според мен заради капитализма.
Ако не следваш себе си, кой ще следваш? Нали, ти си най-важният в капиталистическото общество. Та учате на друго, но реалността всъщност е, че не ти помагат. Така, има и много повърхност и лицемерие. Всъщност, пак казвам, хареса ми да усмихват хората, но когато липсва и дълбочината зад това. Защото, окей, нека се усмихват, но нека и да има дълбочина. Тогава е друго. Но понеже само на повърхностно ниво и не можеш да задълбочиш, мен това ме дразни. И лицемерието. Когато се усмихвай истински. Просто да заредиш околните и да дадеш тази твоя любов. И когато подхождаш, пак подхождаш по този начин. Но ако наистина не харесваш някой, не му се усмихвай. Но защо просто и да не се усмихваш? Как да кажа? Те са две противоположни идеи, но това не им пречи те да работят в съвкупност. Следващото нещо е ясно. Мисля, че пределно, особено с последния инцидент, последното убийство, но не се чувствах безопасно в Америка. Непрекъснато се оглеждах назад. Да, това. Нали, в моето училище се чувствах безопасно, но в Америка като цяло не. И това според мен е много голям довод да се преместя. Другото нещо. Аз съм ограничен там до 21 да правя каквото и да било. И когато си ограничен, дълго време и потискан, изведнъж се избухва. И се залитва. И не искам средата около мен да залитва, защото и аз тогава ще залитна. Говоря за университета. Може да гледате видеята от Ню Орлеанс, там ще видите каква е културата в този университет. В Харвард пък може да видите каква е културата в обратна посока. Другото залитване. Така че да. Искам балансирано, не да издивявам. И другото, което според мен също е много важно, но за което последно време се чудя много, но в Америка ти живееш, за да работиш. В Европа работиш, за да живееш. Това е голямата разлика. За тях живота е работа. Те само работят. Нищо друго не ги интересува. Не изпитват никаква наслада от това. В повечето степени даже изгарят. Нали, този бърнаут. И за тях то е просто като видеоигра и ти непрекъснато трябва да надграждаш нивото. Няма спирка. Което ме дразни. Дразни ми и това в Европа пък, че въобще хората не се трудят. Те просто искат да живеят. Чики-рики. Където и да било. Това ме дразни също много в Европа. Тук ще изразя малко и за Европа повече, но в Европа ние си мислим, че вече сме развити държави и за да може да си го позволим. Пък другите държави в Азия, които се развиват много повече и е много по-добър стандарта на живот, именно защото не спират да се развиват. Защото са развиващи се. Не са развити все още. Въпреки че са по-развити от нас. Нито Америка, нито Европа не ми харесва. За обучение. И като цяло като култура все още. Защото съм в такава степен в живота си, където искам да се изградя. С други думи искам да работя, но искам и да изследвам други култури. Америка е много отровно. Мисленето, живота, факт. Аз го бях избрал и го препоръчвам за хората, които не са преминали през това. Защото, както казах, първите 5-6 урока да си активен непрекъснато, да вярваш, че нищо не е невъзможно. Тези неща никъде друга да не можеш да ги научиш. Никъде. Пък ако ги научиш на тази възраст, те остават запечатани в теб завинаги. За това го препоръчвам, за тези 2-3 урока. Но иначе, в никакъв шанс. Ако вече си ги научил, нямаш причина защо да си там. Нямаш причина защо да си там. Опасно е и за твоето умствено здраве, и за физическото ти, нали, съществуване. Не знаеш какво може да стане. Така че да, не искам в Америка. И къде отивам сега? Сега ще ви покажа. В момента се намирам в Шанхай, Китай. Така изглежда гледката ми от прозореца. В момента не е много приветли ден, но искам да ви разкажа защо избрах Китай. Защото това е голям отскок от предишното ми обучение. От едната империя в другата империя. Нали? Малко съм като такъв. Едната империя тръгва да залита, затова отивам в тази, която изгрява. Да, според мен това е много стратегическо решение от моя страна, понеже наистина Китай в момента изгрява. Пък аз вече съм бил в Америка и съм се учил от нея пряко от американци. Съм бил там в международно училище. Защо съм в Китай? Всъщност, преди да дойда тук,
не знаех почти нищо за Китай, но знам, че изгрява, знам, че там е бъдещето и затова искам да съм тук, за да разбера повече за тяхната култура. Тя не е толкова отворена и лесно достъпна, освен ако ти не си тук на място и не се ровиш из нея. Аз, чрез моите видеа, ще се опитам да я направя по-лесно достъпна в България. Защото като съм тук, в моето училище има много казахстанци, монголци, Киргистан, Узбекистан, този тип хора. Всички са чували за България, много хора са били в България, слушат наши песни. Просто Азия като цяло, изтока, е една толкова необитавана идея за нас, пък тук толкова повече ни уважават и ни знаят и ни почитат, че не е за вярване. Аз да казвам, че има толкова много пропаганда в България от Запада. Пък Запада запада, изтока изгрява. Затова реши да се преместя в най-горещата точка за обучение, именно Шанхай. Вече съм бил в Европа, живял съм 16 години в България и се връщам летата и почивките. Бил съм в Америка 2 години, остава ми да изследвам Азия. Нали, нямам работа в Африка все още, нито в Южна Америка, но Азия, как да обясня? Искам да ви покажа града, за да мога да ви разказвам впечатлението си, но може би бъдещето видео. Но когато си тук осъзнаваш, наистина ние, той малко като двама се карат, третия печели. Двете малки братчета там се карат за някакво бомбонче, големия брат е тук в Китай са толкова по-напред, просто не претендират, че са напред. Не е нужно да се показват на никой, че са напред. А Америка и Европа спорят кой е по-голяма работа. И двете държави, и двата континента се вижда, че затъват много надолу, между себе си. На Китай тихо мълко прохожда. Невероятно е тук. Просто и да говоря, че комунизъм, Окей, комунизъм е на върховно ниво, нали, когато става дума за партията и всичко, но като обикновен човек въобще не се усеща така. Даже е много по-готино от капиталистическите държави. Но това е за в бъдещи видеа. Абонирайте се, за да гледате. И последите в Instagram, защото там качвам преживянията си по-отрано. Но другата причина, защо съм в Китай, е за да науча китайски. Защото той ще става един от най-важните езици. Пак казвам, аз знам български, мога лесно да науча и руски. Знам испански и английски и сега ще науча китайски. И почвам да го уча. Интензивно. На място. Как по-добре да научиш език. И сега няма да ви лъжа. Друга причина, защо реших да дойда тук, а не в университети, в които бях прият в Америка, е за да мога да снимам видеа и от тук. След като бях в Индия, много хора ми писаха направи видеа от Китай. Много ни е интересен Китай. Така че аз също искам да го изследвам. Искам да го изследвам с вас. Този последен месец, както съм тук, съм ходил на лекции в университет и, нали, проучил съм историята им и я разбирам, но самите забележителности още не, защото имах да обработя други стари видеа и чакам този момент, в който ги свържа тези видеа от Америка, като това е последното, за да мога да почна да се разхождам и да снимам други видеа. Другата причина, която според мен е последна, е, че на мен Индия много ми повля моето мнение за Азия. Защото се усеща много по-живо тук в Азия, много по-душевност. Особено в Индия го усетих. И осъзнах, че, нали, Азия наистина има един огромен неразгърнат потенциал. Аз направо се чудя, ако трябва да съм честен, как има някои държави с по 1 милиард човека. Япония с колко? 110-117 милиона, Русия 132, Пакистан и Индия са, нали, 300 милиона и милиард и половина. Като ги имаш тези държави, тези огромни сили, как съществуват държави като нашите? 6 милиона България, Армения 2 милиона. Как съществуват такива държави? Нали, почваш да се чудиш някакви такива много странни въпроси за бъдещето и узнаеш колко сме и ние, нали, напълно независими. Но Азия определено е бъдещето. Китай със сигурност, поне следващите няколко години. Все още мисля, че, нали, Индия след това ще стане и тя голямата сила. Това е мое предположение. Но тук имам и лесен достъп до Русия. Много хора искат да прави видеа от Русия. Така че и това ще ми е много интересно да го изследвам. Защото като човек израснал в нашата генерация, имам доста противоречиви мнения за Русия, и които са повлияни главно от българската пропаганда, плюс американската пропаганда, докато бях в Америка. Но тук Русия и Китай имат много добри отношения, всички говорят за Русия, така че и Русия ми е много интересна. Затова ви казвам, тук съм в едно много ново място
за българския YouTube и за мене като цяло. Така че има много държави, които ще изследвам в близко бъдеще. Виетнам, Индонезия, Япония, Корея, Русия, както казах, Монголия, много искам да отида, Казахстан. Всичко е на няколко часа с самолет. Буквално с едно Европата на Азия. Благодаря ви много, ако сте гледали до тук. Надявам се моите познания и уроци да са ви били полезни, да сте научили нещо ново. Ако ще взимате някакво решение дали да заминавате за Америка, ви моля да се слушате в тези неща. Мисля, че имат стойност. Ако пък сте в Китай, в Шанхай, ми пишете на лично съобщение по Инстаграм. Може да се видим. И очаквайте много нови и интересни видеа, каквито никога преди не сте гледали като цяло, но най-вече на български език. Зайдзян! Това е чао на китайски.